Добре дошли в видеосекцията на сайта автоборса.com. В настоящия урок ще ви запознаем с процеса и тънкостите при регистрацията на нов потребител. В горната дясна част на екрана ще откриете линк с име регистрация. Моля, изберете го и изчакайте системата да зареди новата страница. Преди да попълните данни за новия потребител, нека ви запознаем с някои детайли и правила при формирането. При дефинирането на потребителско име трябва да имате предвид, че са позволени използването само на латински букви, цифри и знака тире. Ако попълните други символи, системата ще ви алармира, че въведеното потребителско име не може да бъде използвано и няма да може да продължите с регистрацията, докато не отстраните този проблем. Същото описание на правилото за формиране на потребителско име можете да откриете и ако кликнете на звездичката, разположена вдясно от него. Затварянето на този прозорец става с избирането на бутона OK, Cancel или просто с натискането на бутона Escape от клавиатурата. Препоръчително е потребителското име да съвпада с името на автоборсата, написано на латиница, при условие, че ще се регистрирате като автоборса, или вашето потребителско име, ако мислите да ползвате системата като частно лице. Имайте предвид, че с въведената стойност ще ви бъде създаден публичен профил, който ще е достъпен на адрес вашето потребителско име.автоборса.com. Нека ви покажем пример за вече регистриран потребител и начина, по който изглежда публичният профил. В горната част на страницата с публичния профил на потребител се показва лого, ако естествено такова е било качено, името му, кратко описание, адрес за кореспонденция, телефони за връзка и интернет адрес, която информация се въвежда на по-късен етап след регистрирането в системата. Всички тези данни не са задължителни, но е препоръчително да бъдат попълнени, за да може всеки, който проявява интерес към вас, да се свърже лесно и бързо. В центъра на екрана се показва карта с географското разположение, като това отново е незадължителна опция и може да бъде избрано на по-късен етап. В дясната част на картата е полето за изпращане на запитване към вас. С тази опция всеки заинтересован потребител може да ви изпрати съобщение, което вие ще получите в контролния си панел и на което ще имате възможност да отговорите на по-късен етап. В долната част от екрана се показва списък от всички активни публикувани от вас обяви за автомобили, джипове, бусове, камиони или мотоциклети, като разглеждащия има възможност във всеки един момент да промени начина на сортирането им, например по марка, модел или цена, по дата на производство, по цена или по пробег или по най-новите обяви. Секцията с публикуваните обяви е нормално да е празна, ако вие използвате системата само за търсене на обяви или за получаване на информация. До момента обсъдихме формирането на вашето потребителско име. Нека го попълним в полето, като за настоящия пример използваме нов-потребител 1. Минавайки надолу във формата, трябва да попълните вашата парола, като стойността се въвежда в двете полета, стоящи под потребителското име. Задължително е паролата да бъде попълнена еднакво в двете полета, в противен случай системата ще върне грешка и няма да ви позволи да продължите процеса преди да отстраните. За целта на видеоурока ще изберем една парола и ще я попълним в двете полета. Следва полето код на референт, което не е задължително да бъде попълнено. Ако наш сътрудник ви е посетил и ви е предоставил такъв код, се уверете, че сте го попълнили правилно в това поле. Следващата стъпка при регистрацията на нов потребител е запознаване с общите условия за ползване на сайта. При избор на линка се отваря нов прозорец, в който детайлно са описани общите условия. Нека ги разгледаме. Можете да прегледате всички условия, които са продадени във формата на списък. В края на
списъка има информация за седалището на фирмата, адрес, телефон, скайп и имейл адрес. Последното поле в формата за регистрация е предназначено за попълване на имейл адрес. За настоящия пример ще попълним един от нашите имейл адреси. В полето имейл е задължително да попълните адрес, до който имате реален достъп. Там ще получите писмо, в което ще има инструкция как да потвърдите регистрацията си и да получите пълен достъп до ресурсите на сайта avtoborsa.com. След като сте готови с попълването на формата, натиснете бутона "Регистрирай потребител" и изчакайте системата да ви покаже следващия екран. В него ще разберете, че в рамките на няколко минути ще получите имейл с инструкция как да потвърдите регистрацията. Ако до момента сте се сблъскали с някакви проблеми, можете да се свържете с нас на Skype avtoborsa.com или на посочените по-долу имейл и телефон. Сега нека проверим почтата си и да завършим с последната стъпка от процеса на регистриране на нов потребител. В полученото писмо ще откриете линк, който трябва да посетите, за да изпълните и последната стъпка от процеса. Избирайки го, браузърът ще отвори нов прозорец, в който ще се зареди екран, където трябва да видите съобщение, че процесът на регистрация ви е завършил успешно. Ако не успеете да заредите този линк, можете да копирате втората част от имейла и да го поставите директно в адрес бара на самия браузър. Тази операция е еквивалентна на първата и е задължително да извършите само една от двете. След като системата потвърди регистрацията ви, ще получите още един имейл, в който ще имате потвърждение, че потребителят ви е активен и може да го ползвате за работа с системата avtoborsa.com. Така завършва видеоурока, в който ви показахме как можете бързо и лесно да създадете нов потребител. Останете с нас и разгледайте и другите полезни видеоуроци, в които можете да откриете отговори на много въпроси относно начина на ползване на сайта avtoborsa.com.